Здравейте! Сега този видеоклип много не се сещам какъв да е и затова, като ви го правя, ще се сещам. Сега реших, хайде, какви дрехи може да обличате. Например, като мен, вижте, ако е лято, е такива хубави капотничета с къси дънки, пред панталончета, много модерно, така, както ви е косата. Слагате си една кариочка и взимате една шапка. Нали, ако дори да ви е рош косата, нали, отгоре, слагате си я. И да не ми влиза в очите, слагате кариочката. Ето вижте. Така, както е. Да влиза в очите и... Айде вече, че ви е рошо. Така. Минавате отгоре. Така да не ви давам швите. Правите я отпред. Слагате шапката. Слагате едни очила и сте супер готина. Аз съм го правила вчера и бях много готина. А сега, за да ви покажа, сега ще ви покажа пак по телефона една игра, която също е много известна. Тя не е точно много известна ми. По-точно ще ви... В момента ще ви покажа някои снимки на известни хора, породи. В момента ще ви покажа ето. Никога не правете така. Си дигнете задник. Ужасно. Вижте ме мен, колко съм готина. Тики-тики. Тази порода е моето куче. В миналия видеоклип сте го видели. Колко е сладко. Породата е известна. Ето сега ще ви покажа едно малко, според мен е малко сладко това. Аз като по-малка, вижте ме. Заеш кюшенче. Поникнаха ми. Сега. Моето куче е слабо. И като носи яки, вижте как изглежда. Ето, виждате ли отдолу как късичко става? Много е смешно. Къде бе? Тук на плажа. Няма нищо бе. Просто породата, ако е сладка или преди че е готина, вече не може да ви кажа тук. Тук изглежда, че е готина или интересна и сладка. Сега ще ви покажа един човек, който е готин. Например, на снимката не е готин. Защото го снимах набързо и няма как да стане. Иначе много готин. Сигурно и той, този човек, точно това момиченце, ми е приятелка. Тези момичета също са приятелка. Ето, и те са готини също. Просто... Ето такива хора никога не ви давам да срещате. Вратите да са красни. Вижте. Но такива са готини. Ето, показах ви. Просто ето, мен са тези мои приятелки. Просто и ето другата ми приятелка. Нямам ги на една съща снимка. Нямам ги в една снимка. О, да, не забравяйте. Породата! Известно е на морето да снимате с маймунка. Ето това е. Какво е модно, пак съм снимала. Но сега ще ви покажа. Това е хубаво. Ако искате да направите на болна, вземете един нож и си разрежете време от вените. Сега. Просто... вземете вестник. Например, както е тук детето, не го виждате. И е това месо, тук долу. Ето месото. Слагате месото на неговата глава.
така си го изрязвате и става много интересно. Може и да го учите в училище. Не помня точно как се нарича, но интересно пробайте го вие, защото готино е. В известно, модерно и забавно.